Така, днес ще правя бисквитена торта по поръчка на децата, но ще направя малко по-различна, не само за нешесте и бишкоти, а долния плащ ще го направя от гриз крем, който сега ще направя. Ето, слагам си гриз в една касеролка. Слагаме гризта, значи ще ми трябва малко повече, защото ще ги правя в ето тези формички. Абе, гледайте, ще видите каква ви е идеята. Така, всичко го правя на око. Винаги така съм работила, сега ще сложа захар. Захарта също слагам на око. Както ви казах, всичко го правя на око. Така, захарта по-ще ми трябва и за другото кремче. Сега, тук ще добавим водичка. Аз ще отида на котлона. Ще добавя вода, ще го направя и се връщам, когато вече кремчето е готово. Кремчето вече не е готово. Това кремче се прави изключително лесно. Наляла съм си в първите 2 тарелки от крема. След като го изкарах от огъня, му добавих бучица масълце и 2 ванилийки. Сега го разпределяме в тарелчиците на дъното. Виждате и как нареждаме бишкотите. Точно по 6 стават в наредче. Нареждаме си ги, след което ще направим другото кремче от нешесте и ще ги полеем горе с него. Докато млякото ми заври на котлона, аз ще разтворя нешестето в студена водичка. Разбъркваме си го добре и изчакваме млякото да се стопли. Така, ето и това кремче е готово. И на него му сложихме масълце. Разбъркваме го добре. И слагаме върху бишкотите. Наливаме си ги. Кой не обича бисквитена торта? Има ли такива хора? Аз познавам и хора, които не обичат пържени картофи. Което е също толкова странно. Така. Сега за завършък ще си ги поръсим горе с орехчета. Това са начукани орехчета. От този ден са ми като правиха штрудела. Ако ви е харесала рецептата, може да се абонирате за канала ми, за да гледате и следващите ми рецепти. Обожавам да готвя и
Обожавам да се предизвиквам в готвенето. Ето това е моята бисквитена торта. Ако ви е харесала, както казах, цъкнете по един лайк, абонирайте се за канала ми и разгледайте, имам още много видеа в канала, които може би ще ви харесат, ще ви допаднат и ще си намерите своята рецепта.